приятел, как си? Добре съм. Сме се виждали отдавна. Така е. Абе, те питам, ти нали имаш един черен костюм? Да? Да ми го дадеш назад, защото дядо им почне и ще ми трябва. Моето съобразование. Аре, ела до нас. Ай. Охо, приятел. О, как е? Бива. Абе, какво стана с ония костюм, де ти отдах преди една седмица, бе? Нали ти казах, дядо им почне и трябваше да го облечем в малко по-приличен дрехи. Мале! О, приятел, как си, бе? Какво правиш? Нищо такова да правя на разходка Отдавна ли сме малко. се виждали? Да, те. Те питам аз тебе, ти нали имаш един хубав черен костюм? Да. О, приятел. Как ти? Не сме се виждали? Да. Я те питам аз. Ти дали се каза и здрасти? Здрасти! Да. Да те питам, ти нали имаш един черен костюм? Че изглежда. Отдавна сме се виждали. Да. Ти нали имаш един... Абе, аз такъв мъжно. Отдавна ли сме се виждали? Какво да кажа, като кажеш отдавна ли сме се виждали? О, приятел, как си? О, приятел, как си, бе? Като магаре такси, бе! О, приятел! Аре, че ще да смяваме, майка му да па! Я, край! Приятел, как си, бе? Отдавна сме си... Да? Костя, подиграваш ли ми се, а? Ти подиграваш ли ми се, бе? О, приятел, как си? Коста! Гучи бен, тема, Гучи! Дай. О, приятел, как си, бе? Горе-долу. Отдавна сме се виждали. Къде там бе? О, приятел, как си? Добре. Да? Да ми го дадеш назаем, защото ти... Аз захочах си. Добре съм. Аре!